Яде. Да снимаш. Хайде, идва я. Навива я. Ай, че ще го изтървем. Така, да ръща така. Тя, пуснато ли е всичко? Давай. Чакай, че има. Къде е? Ето го тук, сега ще видим. Ето, кое е такова. Малко. Няма значение, малко. Кой е това, бе? Где го да? Виж какво съм фанал. Кефал? Алай? Хубаво. Браво. Какво? Аз стига. Не, амурче е това, бе. Арамик. Ето. Арамия. Ето. Я тук. Я да прави, бе. Я, файна сърчичка. Така. Вижте. Така е. Малка арамик. Нищо. Тя ще да е голямата. Къде е голямата? Виж устата. Ето е. Колко риба яла и тя. Обърни обратно. Това се казва распер. Или харамия. Обърнем от сунката да видим. Ама малък. Ой, тю. Ой, Хайде. Чао. Оп. Това? Голям.